Госпожо Йовкова, уважаеми господин председател, уважаеми колеги народни представители. Ноември е месецът за борба с диабета. Тази сутрин в залата с нас са деца и младежи с диабет и техните родители. Нека ги поздравим и нека не се сещаме за тях веднъж в годината. Диабетът е един от бичовете на 21 век. От 2007 година Световната здравна организация под егидата на ООН избира рожденната дата на Фредерик Бантинг за Световен ден за борба с това социално значимо заболяване в отговор на нарастващата тревога за бъдещето на милионите хора, страдащи от болестта. Основният символ на кампанията е Синкръг. Той е послание за равенството на всички хора. Отбелязваме деня на диабета не за да броим заболелите, а за да говорим как той може да бъде предотвратен. И как хората с това състояние да живеят пълноценно и равностойно. 14 ноември 1891 година е рождената дата на един велик алтруист и учен – Фредерик Бантинг. Заедно със своя колега Чарлз Бест през 1921 година той открива животоспасяващото лекарство за захарен диабет тип 1 – инсулина. И така дава шанс за нов живот на милиони хора. Защо нарекох Бантинг алтруист? Защото вместо да получи патент за инсулина и след това да стане баснословно богат, той прехвърля всички права за откритието си на университета в Торонто. И въпреки, че диабетът все още е нелечим, инсулинът е дал възможност на хората да държат болестта под контрол. Диабетът е определен като социално значимо заболяване поради разпространението си. Той придобива мащабите на световна епидемия. От него страдат над 360 милиона души и броят им продължава да се увеличава. Ако диабетът е държава, то той щеше да бъде третата по големина в света. По данни на Международната диабетна федерация с диагностициран захарен диабет в България живеят над 500 000 души. Това е повече от населението на Пловдив, повече от населението на Варна. Други 150 000 страдат от болестта, но не знаят и следователно не се лекуват. А какво всъщност представлява захарният диабет? Това е хронично метаболитно заболяване, което протича с повишени нива на кръвната захар. По този признак различаваме два типа – тип 1 и тип 2. Тип 1 е автоимунно заболяване и засяга предимно децата. И тип 2, по-често разпространения тип, засяга възрастните хора и е обусловен от нездравословния начин на живот. Можем ли да предотвратим появата на диабет и неговите осложнения? За съжаление, автоимунната форма на диабета или детския диабет не може да бъде превентиран. Все още в световен мащаб медицината не се е произнесла за конкретната причина за появата му. Не така обаче стоят нещата с другия тип, диабет тип 2, който бихме могли да превентираме с по-здравословен начин на живот. Затова ние в настоящото Народно събрание говорим за превенция и профилактика на здравето на социално значимите заболявания. Чрез промяна в поведението на всекидневните навици на хората, т.е. чрез намаляване на рисковите фактори, е възможно да бъдат предотвратени 70% от случаите на развитие на заболяването на захарен диабет тип 2. Последствията и осложненията от диабета могат да бъдат много тежки и с висока цена, както за отделната личност, така и за цялото общество. Основен проблем са развиващите се късни осложнения, които могат да доведат до тежки инвалидизации. Особено важно е извършването на профилактичните прегледи при ендокринолог, а при вече диагностицираните хора с диабет – периодичните прегледи при специалист. Ефективното лечение може да намали уврежданията, осложненията с до 50%. Как ние в Народното събрание помагаме на хората с диабет да живеят пълноценно и равностойно? Ние от нашата парламентарна група Продължаваме промяната Демократична България успяхме да постигнем няколко неща. Първо, най-важното постижение бе премахването на ограничаващите критерии
за достъп на всички хора с инсулинозависим диабет до сензорите за продължително мониториране на кръвната захар. Върнахме глюкагона в реимбурсния списък. Създадохме нов ред за регулация в грижата за децата с диабет в детските градини и училищата. Подготвихме подзаконова уредба, наредба по член 120 от Закона за здравето. В процес на изготвяне са новите протоколи за медицински изделия за диабет, сензори и сетове за инсулинови помпи. Обединени в един протокол, те ще намалят административната тежест и ще спестят от времето на лекари и пациенти. Подали сме искане да бъде елиминирано изискването за комисия при повторно изписване на сетове за инсулинови помпи. Предложихме устойчив модел на финансиране на инсулинови помпи от най-висок клас, работещи с сертифицирани затворени системи. Разширихме безплатните пакети за профилактика на късните осложнения. Осигурихме за минал период 5 милиона лева за иновации в диабетната терапия и още 250 хиляди за ремонт на едно от най-престижните диабетни отделения в София. Бяха предприети редица мерки за справяне с недостига на инсулин, с който се сблъскват всички страни в Европейския съюз. Улесни се замяната на аналогови инсулини, дигитализира се целият процес по изписване на лекарства за лечение на диабет. Ние от Продължаваме промяната Демократична България работим за системни интегративни законодателни промени заедно с Министерството на здравеопазването, Социалното министерство, Министерство на образованието, Министерството на финансите и търсим видими резултати. А има и още какво да направим. В България липсва национална програма за диабет, липсва регистър на хората с диабет, липсва концепция за преходна приемственост между децата и младежите с диабет. Има крещяща нужда от промяна в освидетелстването пред ТЕЛК. Липсва ефективен контрол над качеството на храните на българския пазар. Липсва ранно здравно образование, което да гарантира толерантност и защита на правото на равностоен и пълноценен живот на децата и хората с диабет. За всичко това ще продължим да работим с огромна отговорност. Уважаеми колеги, на финала отново ще ви помоля да погледнете тези деца и техните родители. Те са герои. И нека измежду дебатите, политическите ходове, процедури, се сещаме, че здравето е надпартийно. Тези хора имат нужда от нашата грижа, съпричастност и отговорност, защото те са пълноценна и равностойна част от нашето общество. Позволете ми да завърша с пожелание: бъдете здрави! Благодаря!